Часове след извънредното събрание на акционерите на ВиК Монтана, служители от дружеството изразиха категорично недоволство от взетото решение и се обявиха в подкрепа на досегашния управител. Доста управители на ВиК дружествата в страната са сменени по политически причини. Аз мисля, че това не е управител на гастроном или на плод зеленчук да бъде сменен, защото това водата е от национално значение. Хората ще бъдат потърпевши. В началото на тази година Валерий Иванов е спечелил конкурса и има договор за управление на дружеството за 3 години. Основанието за освобождаването му бил отнет достъп до класифицирана информация, но на 24 ноември достъпът вече е възстановен. В момента той е съвсем легитимно назначен точно от холдинга и не отговаря на нито една от клаузите за прекратяване на трудовия договор, така че не може да се говори за някаква основателна смяна на управителя на дружеството. Дружеството стои стабилно, обслужва навременно всички свои задължения, разплаща се своевременно с персонала, с бюджета по отношение данъци, осигуровки и с търговските контрагенти. В момента десетки места са без вода, без електрозахранване, са много по-важни от лицето Валерий Иванов и какво се случва, но нещата са сериозни. Ситуацията е тежка и мисля, че това, което се случва с моето освобождаване е по-маловажно от нещата и хората, които трябва да имат и захранване и вода и са вече 100 часа без тия неща от първа необходимост. И към момента не е ясна причината, защо представители на 10 общини от региона, които също са акционери във ВиК, не са участвали в извънредното общо събрание.